Дами и господа, добре дошли на 12-то издание на фестивал Вино и храна. Тази година наши домакини са Кампус 90 и тук съм с Лили, която ще ни каже защо прие поканата. Защото много обичам да пия вино и да ям хубава храна. Затова бях много щастлива, когато Стевка ме покани да бъдем домакини на тяхното събитие. Сега ще направим една виртуална разходка и този, който е пропуснал днес, да дойде или в късния следобед, или до вечера. Т.е. утре сутринта. От 12 до 18 сме утре вечер също. Здравейте, добре дошли, скъпи гости. Продължаваме разходката. Напред към зала 1, зала 2 и гурме зоната. В тази зала са нашите изложители от България. Започваме с вина, които са от района на Варна. Ако успея, ще им задам някой въпрос. Здравейте, радвате ли се, че сте на това събитие? Радваме се, разбира се, да. Има много, благодаря. Да се множат. Благодаря. Продължаваме с нашите приятели от Побити камъни. Могат да кажат 2-3 думи. Здравейте, благодарим за приятното усещане. Много сме доволни, доста хора има и мисля, че се получава доста добро събитие. Една приятна артистична обстановка, която търсим в нашите изложения. Да бъдем различни. Здравейте, добре дошли. Нещо да кажете за това събитие? Идеално най-доброто до сега. Най-доброто място и най-доброто събитие. Много позитивно. Добре, много позитивно. На здраве. Продължаваме напред с нашите приятели от Върбовка, които може би ще споделят 2-3 думи с нас. Добър ден! Много здраве сме тук, в тая нова локация на фестивал Вино и храна. За поредна година изключително добра организация, страшно много посетители, които са заинтересовани с това, което правим, и за нас е чест и удоволствие. Благодарим ви, успех! Продължаваме с други наши приятели, които са от района, те ще се кажат от кой район са. Хайде, здравейте! Здравейте, ние сме от Изба Марян в Еленския Балкан. Намираме се на 45 минути от Велико Търново и на 5 км от град Елена. Щастливи сме да сме във Варна, да покажем новите си реколти вина и да си поговорим с многобройните ни винени приятели от Варна. Благодаря ви, успех! До скора среща! Продължаваме с следващите наши приятели, които може би ще ни обърнат малко внимание. Кажете 2-3 думи. Добър ден! За мен не е важно, но предлагаме страхотни вина днес. Заповядайте. Надявам се да може да агитираме хората да заповядат и да изберат каквото им харесва най-много. Благодаря ви! Нещо за вас? 2-3 думи? Заповядайте да опитате вината на Санта Сара. Прекрасни бели вина, 2 чудесни червени вина. Тук сме днес и утре. Чакаме ви. Успех! Благодаря. Продължаваме напред с другите наши приятели от винарна Косев. Здравейте, добре дошли. Нещо да споделите за тези хубави вина? С толкова много медали на масата няма как да ви са хубави вината. Сега има нещо да С толкова хора, които разбират и ценят хубавото и истинското, сме много щастливи, защото те оценят нашия труд. Благодаря ви. Извинете, дамата оставихме така да каже 2-3 думи. Като любител, производител, ценител. Заповядайте на щанда на винарна Косев. Успех! Продължаваме тук с едни специални гости от Едуардо Миролио и неговите фенове. Няколко думи. Какво има тая година? Тая година има много хубав сувиньон и много хубаво розе. От тема серията просто са невероятни. И Шардоне Еленово 22 е за мен най-доброто българско шардоне. Добре, благодаря. Успех! До скоро! Няколко думи да чуем тук от колегата. Обстановката е прекрасна. Тази година клиентите са много готини. Говорим много за вино и така. Благодаря ви, успех! Продължаваме с следващите наши гости. Извинете, няколко думи за вашата прекрасна изба. Сашко, колегата. Ние сме представители на Домен Бояр. Представяме нещата на нашата изба Кортен, както и наши брандови, които ги внасяме и бутилираме в България. Така че, ако искате хубави качествени вина, заповядайте на нашия щанд. Благодаря ви. Успех! Здравейте! Едни наши нови гости.
Не за първи път, Здравейте. за пореден път, няколко думи за вашата изба. Здравейте, ние сме Александра Естейт, намираме се в Средно градище, близо до Чирпан. И днес предлагаме нашите предимно бели и розета. Добре, чудесно, благодаря ви. И аз благодаря. Няколко думи от тези прекрасни двама младежи. Една изба, втора изба. Айде започваме сега. Аз съм Георги от Младеново СБ от Тутракан. И ние правим едни бели вина, с цяло от собствени лозя. Всички се намират покрай града. И сме дошли да си покажем на това прекрасно изложение. Благодаря, успех! Влади, здравейте и от мене. Думи за вашата изба, Юстина. Владимир Петров. Вече 11 години работя за Вила Юстина. Намираме се до Пловдив, 25 км от Пловдив. Вина от собствени лозови масиви, предназначени за магазини и специализирани магазини за вино. Предлагаме, освен това, предлагаме хотелска част, ресторант. 1 юни откриваме спа центъра ни, външен басейн, козеферма, мини-зоологическа градина, рибарник и страшно много сватби на лозовите масиви. Значи, женете се хора, за да ходим на Вила Юстина. Точно така. Благодаря, че успех. Благодаря и аз. Тук едни симпатични хора от Южна България, да питаме няколко думи. Здравейте! Здравейте! Какво ще ми попитате? Какво днес ще ни представиш ти, освен традиционните неща? Ще ви предложа чудесни пенливи вина от типично български сорт грозда и широка мелнишка лоза по метода анчестрале, който е един от най-древните методи за правене на естествено пенливо вино, традиционен метод, розе от широка мелнишка лоза, естествено пенливо, розе от широка мелнишка лоза, което е прекрасно, и не на последно място, един от новите ни продукти, Мелник Прайм. Благодарим, успех и до скора среща. Заминаваме сега към зала 2, т.е. преминаваме към зала 2, където ще срещнем освен български винопроизводители и вносни вина. Let's go! Нашите приятели от входа, които стриктно следят кой къде идва и как влиза. Здравейте, момичета! Ще прекъснем разговора, за да кажете няколко думи за вашите продукти. Не, аз ще поддържа. Да, здравейте, ние сме френска верига с над 600 магазина в цяла Европа. Това е... ние сме представители на веригата за България. В момента също така предлагаме и лакрицови бомбони. Работиме с датските бомбони Лакриц by Било. И може да ги намерите в момента на нашия щанд. Заповядайте. Благодаря ви, успех! Продължаваме напред с нашите приятели от Австралия. Българско вино, което се прави в Австралия. То не е българско, е правено от българка. Няколко думи, здравей! Здравейте! Много поздрави на всички от Варна, страхотни сте и отново ще дойдем. Благодаря, успех! Момичета, няколко думи за вашите вина. Здравейте, имаме най-невероятните прекрасни вина. Италия, Франция, Нова Зеландия, България, естествено да ни забравяме. Номер 1 Венди. Благодаря ви, успех! Продължаваме на този щанд, до който не можем да се доберем твърде лесно. Ако обичате, да, излезте, че не можем да намерим тук... ма той избяга. Айде, вие кажете 2-3 думи за вината, които представяте днес. Ние... Естествено, че сме номер 1. Представяме, основно сме в Италия, винаги сме за фестивала на вино и храна, но тази година имаме 2 изненади от Франция, Прованс и Германия с няколко интересни ризлинга, Совиньон и един уникален, любим наш сорт в лицето на Фрибургундер, като Пино Нуара. Иначе обичаме свежата лека Италия. Излезли сме с топ райони от Алто Адидже, Фриули Джулия, Венето. Добре, много говорите, стига, благодаря. Да се прехвърлим и на другите. Let's go, let's go! Здравейте! Много ни е приятно да видим и вас като изложители. Няколко думи за вас. Ние сме Angels Estate, както знаете, предполагам. Angels и Поркари вече са едно. Прекрасни молдовски вина може да срещнете, типични техни сортове, Виорика и Рара Нягра, нещо много различно и изключително характерно за тях. Благодаря, успех!
Продължаваме с едни наши специални нови гости на това изложение. Моля да се представите, не знам кой от двамата ще води, дамата вероятно. Фирмата Лъджия, казвам се Рени Петрова. И какво още? Какво представяте днес? Представяме от всички региони от Италия, от най-вече Тоскана, от Пулия, от Пиемонт и Венето. Заповядайте, ще ви харесат. Благодаря, успех! Продължаваме напред с нашите приятели от изба Камея. Няколко думи за вас, ако обичате да кажете. Ние сме малка семейна изба, произвеждаме малки количества занаятчийски вина, не бистрим, не филтрираме, малки съдове, с технология на потопена шапка. Благодаря ви, успех! Здравейте! Няколко думи да кажете за вас като наши нови изложители. Здравейте! С вашия опит, какво представяте днес? Извинявам се, че съм... Представяме Бутиков Сувиньон Блан. Много се радваме, че сме тук. Впечатлени сме от цялата организация, гостите и от всичко и благодарим. Благодаря, успех ви желая, до скора среща. Продължаваме напред. Извинявам се, с нашите традиционни участници. Здравейте! Благодарим за поканата, за организацията. Прекрасно събитие, много готини хора, много свежо. Благодаря ви. Благодаря, успех ви желая. Либера Естейт! Здравейте! Добре дошли! Само хубави неща. Ново имаме Асиртико. Нещо за него? За него? Да, който много добре се получава в България, в нашите лозя. Добре, благодаря, успех. Продължаваме с нашите приятели от Шатовли. Здравейте! Изключително днеска представяме една много нова изба, горе-долу от 2021 сме започнали, иначе лозята са доста 20 годишни, имат потенциал много. Няколко бели, едно розе и едно червено и другото ни естествено пенливия ни петнат, който с него може би за сега най-много се гордеем, така че публиката да заповяда, ако иска да опита. Благодаря ви, успех! Продължаваме с една нова изба на пазара, която се нарича Aya Estate. Няколко думи за Aya Estate. Здравейте! Aya Estate се намира в Кърсово, Мелник. Основен партньор сме в момента на сериала Вина втори сезон. Вината ни са изцяло биодинамични. Представяме днес новата ни серия Аяно. Благодаря, успех! Продължаваме тук. Аз ли трябва да вляза? Сигурно. Кой ще разкаже няколко думи? Лозеница Естейт е една невероятна винарна, която ще бъде построена много близко до Мелник, на отсрещния баир, или как да е, хълм, срещу колегите от Aya Estate и срещу Мелник, вила Мелник. И друго какво? Имаме няколко вина, бели, розета, червени. Добре, благодаря ви, успех и до скора среща. Вила Мелник. Вила Мелник. Малко почивка и те са хора. Продължаваме напред. Извинете за момент. Здравейте, скъпи гости! Може ли да се представите? Извинявайте, че ще ви прекъсвам. Добре дошли на бара на Малтай, България. Тук може да опитате над 1200 аромата, само с едно отпиване. Може да опитате и коктейлите, които Александър Симеонов. Една напитка с 2000 годишна история, много добре позната в азиатска. Може ли да се върнем след 5 минути да ни я представите? Да, заповядайте, ние сме тук. Да. Добре, ние ще заснемем другите колеги и се връщаме. Шеф Валери, дали ще имаш време малко да обясниш нещо за теб? Какво точно трябва да обясня за себе си? Каквото искаш. Ти си ли на гости за първи път, така че кажи си. Всъщност да, за първи път съм на гости на събитието, за което благодаря за поканата на организаторите. Всъщност
Днес и утре ще могат в тези 2 дни да опитат от нашите продукти, които произвеждаме под марката Шеф Валери Нешов и Крокмач. Елате и ги опитайте. Благодаря, успех и ще чакаме отново да се видим. Да не е само за днес. Добре. Добър ден! Здравейте! Бихте ли казали нещо за вас, Ивайло? Здравейте, аз съм Ивайло и съм представител на Родопа Милк. Ние сме производители на млечни продукти и чудесно допълваме това невероятно събитие. Благодаря за поканата. Благодаря, успех и до скора среща. Здравейте, добре дошли. Нещо искате ли да кажете? Харесва ли ви събитието? Много ни харесва събитието, особено ако се намеря хората след малко. Видя ли ги къде са? Пълни професионалисти. Ли знаеш? Добре. Да. Добре. Продължаваме напред. Здравейте, бихте ли казали нещо за нашия фестивал? Страхотен е. И за вас? Заповядайте. Ние сме малка семейна фирма в село Козлодуйци. Правим само натурални продукти, без консерванти, без стабилизатори. Благодаря ви, успех! До скора среща! Извинете. Къде е Жасмина? Ще кажеш няколко думи, здравей! Здравейте! Много благодаря за поканата от Стефка за втора поредна година. Много сме щастливи, се радваме, че сме тук. Толкова много хора, толкова е приятно. Атмосферата е невероятна. Заповядайте колкото може, все повече. Благодаря, успех! Нещо да кажете, момичета, харесва ли ви тук събитието? Много е приятно, да. Да кажа, че фестивал Вино и храна е ежегодно социално събитие, което събира много хора, които обединяват своят любов и страст към вино и храна. Благодаря ви, на здраве, успех! Какво не сме попитали? Иво, теб не сме те попитали, разкажи нещо за теб. За мен? Не за теб, за фирмата. За фирмата. За фирмата, какво да разкажа, всичко сме написали на нашия сайт на първо време да кажа. Като цяло имаме производство от 4 години на трюфели и трюфел продукти. Да. Фирмата е в бранша от около 10 години, 9 или 10 не съм сигурен, но 4 години имаме наше производство, с което затворихме цикъла на пункта ни за изкупване за препродаване на трюфели. Благодаря ви, успех и до скора среща. Здравейте! Добър ден! Може ли да ви попитаме 2 неща? Защо сте тук? Заради прекрасното събитие. Благодарим на Стефка Свещарова за гостоприемството и поканата от сърце. И втория въпрос, какво представяте? Представяме и Италия, Северна Италия, с един изключителен наш партньор. Ексклюзивно представяме техните продукти и партньора ни е F&P Wine Group Италия. Благодаря, успех! Шеф, дали ще можем да ти попитаме нещо? Или ще попитаме Мими? Добре, ще се върнем при теб след малко. Привет, какво предлагаш ти? Освен козунаци. Пенливи вина. Добре. Френски основно и едно италианско просеко. Добре, благодаря. Ще излезем ли навън? Хайде. Здравейте, дами! Искате ли да кажете нещо за нашето събитие и за нас двамата? Това е събитие, което става все по-хубаво и по-хубаво. Много се радваме и на музикалния съпровод, и най-вече на организатора. Благодаря! Вие, госпожо, не ви познавам, но нещо кажете. Ще ви бъде приятно. Много благодарим за поканата да бъдем тук на това креативно място с тези прекрасни винопроизводители и прекрасната храна и с Стефчето, която го организира. Благодаря ви, до скоро среща. Здравейте, може ли да ви запитаме нещо? Харесва ли ви тук? Превъзходно е. Кое ви харесва най-много? Месец. Чудесно. Продължаваме. Здравейте, нещо за вас да кажете? Да кажа? Защо помагате тук, например? Защото винаги ми е адски забавно, много ми е хубаво и много се зареждам с положителни емоции. Благодаря, Алекс. Напред, продължаваме. Шеф Хю, are you ready? Yes. To say something?
something. Why you are with us? Well, every year we do the Food and Wine Fest. There's so much great wines in Bulgaria that we have to showcase them. It's a great place to try some of the amazing wines you'll find in Bulgaria. Highly recommend it. New venue this year. We used to be at the other place, the Sea Casino. Today is quite different. It's really nice also. It's quite interesting. Yes. And please come and taste the wine. There's so many great things to be had. Okay, There's thank you wine and bread and cheese. Highly recommend it. Thank you very much for your cooperation. Let's present your We are the part of Varna University of Management. We have Sabina and Ilda working with us, part of the admissions and students welfare team. And then talk about the school, ladies. That's Yes, Sabina. She is an expert in English, please. just 2 words. Be with us. Or something like this. Yes, be with us. Varna University of Management offers 2 diplomas, one issued by VUM, a Bulgarian degree, and the other one issued by Cardiff Metropolitan University in the UK, our partner university. Okay, thank you. Thank you. And thank you very much for your cooperation. Okay, let's go to other corner. Здравейте, забавлявате ли се или ви е скучно? Ама празни чаши виждам. Хайде да ги понапълним. Добре. Шеф Йоргов, къде е? Симона! Няма шеф Йоргов, го няма. Обаче сега Симончето ще каже 2-3 думи. Да. Здравей, как си? Добре съм. Това е един шампион. Ученик все още. Да. Ами какво? За това какво предлагаме? Като цяло за самия фестивал. Наистина топ фестивал. Много съм доволна. За 4-та година съм тук, за 4-та година помагам. Наистина съм много очарована. А относно щандовете вече, ние предлагаме тук прясна храна, както виждате, преди малко сме я приготвили. Наистина. Елате да се забавляваме. Шеф Йоргов, ела кажи 2 думи, моля че са. Ти така си скромен винаги. Айде. 2 думи, оставил съм децата. Учениците от професионалната там е бъдещето, гимназия по туризъм. И се справят чудесно. Да. Добре, благодаря ти. Благодаря. Да питаме ли още някой? Ето тук един наш фен, който стои миличкия. Кажи 2 думи. Топли. Топ. За българското вино. Страхотно българско вино, страхотно събитие. Благодаря. Добре организирано, с много вино и много храна. Благодаря. Само хубави работи. Да заповядат всички, които са пропуснали все още. Трябва да дойдат. Добре, благодаря. Ами това е, заповядайте. Утре сме от 12 до 19. Не пропускайте това събитие. Благодаря, довиждане и на здраве.